Здравейте! Днес показвам инстантен бойлер Bianchi. Как изглежда. Разглобен, клапаните ще ви покажа. Това е сондата. Това е самия бойлер е това. Инстантния. Няма него. Той има и горна част. В момента не е тук. Значи това са клапаните. Те са важни. Така влизат отстрани. Като изглежда сглобен, изглежда ето така. Един друг. Това е горната част. Тази шапка се сменя. Вади се. Целият клапан, отдолу има една пружинка. Трябва да внимавате да не я загубите. Шапката казахме, че се сменя. Това се кисне. Хубаво да се махне котления камък. Това е долната част. Сменя се това уплътнение. Червеничкото. Също се измива хубаво. После се поставя ето така. И тази планчица го държи отгоре. Както сте го разглобили, така го и сглобявате. Ще си снимате. Тук с винчетата се слага. След като се направи това, се пъхат тези работи отдолу, застопоряват се с тези отдолу, застопоряват се с скобичките и е готов. В случая този бойлер беше на един клиент с ето тези пластмасови клапани, от които нищо не става, те не подлежат на рециклиране. Както виждате, спукат ли се веднъж, разместят ли се малко, право са за изхвърляне. Но за съжаление, после много трудно се намират от тези металните вече. Така че, ако имате такива, трябва много да внимавате. Специално за пластмасовите. Ето тук се вижда как е текло. Постоянно е текло вода. Бобините са заминали. Цвета им е друг. Вече станали са кафяви, изпукани. Както се напълни бойлера, почва да текат от всякъде. От тук. И лепене дори не може да им помогне. Така че най-стабилни са тези металните клапани. Това е.